И после пак ми кажете, че в Англия е било скъпо. Ай, гледайте сега за какво става въпрос. След като се върнахме в дъждовна Англия, вижте какво намирам в нашия магазин. За 2 паунда в Lidl, че са пуснали кашончето. Вижте какво има вътре. Доматки, банани, портокали, ягоди, ябълки, още банани. Всеки кашон има различно нещо, по 2 паунда са. Айде, къде сега при вас има ли такива промоции? Няма. Вижте за какво става въпрос. Да? Сега ще кажа, че са букуци. Не са букуци, виж колко за хубави даже. Само бананите са 2 паунда и кашонче. Ето. Виждаш за какво става въпрос. Сега как няма да вземеш едно кашонче. Много ясно, че вземеш едно кашонче. Айде. Да ги вземем ли? Да. Добре. Айде. Казва, днеска сме 21. Ето, ягодите са до днеска. Отварям ги. Ето. Сега ги измиваме и малкия иска да ги яде. Така, продължаваме. Още едни до 21. Още едни ягоди. Те са перфектни, няма нищо все още. Ябълките няма дата, защото са добре, няма нищо. Ето. Така, друго какво имаме? Един пакет банани. Ето, те са около 90 пенса, мисля, че бяха. Тук имаме още 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 банана. И тук имаме още 6 банана. Фактически 17 банана. И на всичкото отгоре едни доматки. Най-вероятно едни от всичките не е наред. И портокали, от които двата са добре, двата не са. За 2 паунда. Всичко това.